Здравейте, господа! Това е влог номер 1 и днес сме с загадката Бием, скицата БГ, Фаро БГ и кой е това? Спид! Ко за мен? Ето се. Всяко? Кифаджики. Кифаджика без кифли. О! Защо ме не снимаш? Не знам, вас снимам. Ами добре. Така. Кокошка. Нямам смисъл. Кога ще качвам? Ами, значи... На коло на обед ще качим, защото днес не е Понеделник. Днес е петък, в понеделник ще качим на коло на обед. Мисля, че цял ден четвъртък, но това е друг въпрос. Мога да качим на светла съдба. Чудо се чист дюни парки на скип. Човече не мога да въпана всичките. Добре, айде по-бавно да ходим. Така. На светла съдба ще качим вторник. Вторник няма да сряда. Иди така. Ще има нова прожекция, няма да я казвам каква е. Изненада. Да. Изненадата. Загадката. 2. Да. Защото вече името загадката е заето. Прожекция си нещо като филм. И говорим силно. Бая дълъг. Някъде го. 3 дни. Много да. Направо 3 дни, ако искаш. Ами филм. Айде по-бавно, че пак бием не може да Пак не смогна. можеш да нахванеш. Ще блъснеш, бе, Джокер. Така. Не ли да казваме? Нима ще се блъснеш някъде. А вие пък не знам. В копка. Майка идея на котката. Ари сега се прави на Джокер. Така, добре. Аз да се спираме. Сериозно? Да. Тази позиция да казах. Ще почнем други поредици, ма не знам какви са. В понеделник, нали, коло обед си снимаме втора част. Да, тази седмица от понеделник, естествено. Очаквайте 2 епизода на коло обед. Да. На света съдба ще има и на новата прожекция, която може би ще качим епизода в петък. Да. Или пак може до да седмица, не знам, това ще е половин час. Загадката. Две. И тук като измислим какво ще е. Ние сме го измислили какво ще е, ама това разлоти в момента. Да. Тук сме много секретни хора. Какъв си умен! Много си умен, не искаш да ме прикриеш добре. Не можем да пазим тайни. Долу, което То отида да пикае хора. Така, сериозно го отвъдца. Да. Загадка, кажи го, спида, къде отиде, спид! Ето го, зари. Ето как пикае хора. Аре, спид, бе. О, съм задам да се рови в блока. Да си рови в блока. Да по-бърдо. Това ще е. Друго няма го да казвам. Да, това е. И Съчем го. Довиждане Чао. от нас. Бара.